Матча обаче пък заслужена победа, категорично с 3 на 0. Коментара ви за двобоя. Нормално. Значи, за нас беше най-важното трите точки. Но преди трите точки има нещо по-важно, което се случи. Видяхте, че се върнаха нашите фенове. Значи от тук нататък всеки един трябва да се съобразява, че това е Спартак Варна. И до сега, ако имаше някакви спекули, изказвания на тоя, сравнение с Спартак Варна с Девня, да се ревизират изказванията, от днес нататък това е Спартак Варна с феновите си. Аз искрено се надявам, че и други хора ще се върнат. Не толкова, че не играеме нещо, кой знае какво грандиозно. Но марката Спартак Варна, заразата Спартак Варна пак се връща. Това беше, може би, най-важното нещо, което се случва. Да, има по-важно нещо, че трябва да останем в групата, но аз се надявам, че те момчета ще показват още потенциал и ще се случат нещата. Забележките ви към момчетата в някои аспекти на играта? Имам си забележки, казваме си ги в съблекалната. Не сме били изрядни в никакъв случай. Макар, че има и обективни причини, които им попречиха днеска. Времето, значи, без да не е оправдание това нещо. Терена е в ужасно състояние. Футболисти, които искат ни нашия отбор, ще се мъчиме и ще искаме да играем в футбол, но такъв терен се получава по-трудно нещата, но в крайна сметка те показват дух, показват характер, което това нещо ме задоволява много. Започнахте по-трудно матча. Като първия гол малко по-скубани бяха. Казах това, има си причини. Не трябва да се случва това нещо, макар че може би аз имам грешка от моята амбиция, че малко прекалихме с надъхването, че колко е важен този матч. Той всеки един матч е важен, но първи матч пред публика, връщане на феновете, това може би им повлия по някакъв начин, но те мисля, че вече прегарят и надявам се да бъдат все по-добри нещата.